Добър вечер, уважаеми зрители! Започва предаването 10-та степен по Рихтер. Аз съм Валентин Фартунов. Каналът е Национална телевизия СКАТ. В това забързано и много глупаво българско ежедневие, в което се тровим нервите с всякакви тъпоти, най-меко казано, много неща изпускаме, много неща не довиждаме и тук идва мястото веднага на 10-та по Рихтер, която ни припомня като програма за други изключително сериозни опасности, които заплашват бъдещето на човечеството, но които ние сега не виждаме от тук, от България, с вас не чуваме и не ни впечатляват, т.е. не мислим за тях. Едно от тези огромни проблеми е така наречените ГМО. ГМО ще рече генно модифицирани организми, т.е. промяна в структурата на ДНК, която води до нови отличителни белези, качества, възможности на растителни и животински видове. ГМО-то е много опасна дейност, защото все още земната наука не е постигнала онзи праг на компетентност, който би позволил да предсказва много точно, т.е. да прогнозира, а не да оракулства, да прогнозира какво ще се случи в един или друг случай. Сега, тази вечер, ще говорим за ГМО-то и ще си зададем такива въпроси, като кое е по-страшно, например, Трета световна война или Монсанто. Монсанто, знаете, това е една чудовищна, една от най-големите корпорации в света, която произвежда както торове химически и, разбира се, най-вече семена на генно модифицирани храни. Най-паче говорим за ГМО царевицата на Монсанто, която е заляла цяла Америка и търси начин да се пресели много сериозно и в Европа. Царевицата, рапицата, соята и така нататък, които са нахлули по целия свят, включително на индийския субконтинент и където ви дойде на ума. Генно модифицирана царевица NK603 на Монсанто, например, предизвиква ракоплъхове. Вече десетилетия свръхкорпорациите правят усилия, такива като Монсанто, като BASF, като Bayer и така нататък, правят усилия да сложат ръка, уважаеми зрители, върху храната на човечеството. Те искат да заграбят хранителната верига и да я управляват буквално монополно, защото говорим само за 3-4-5 корпорации, не повече. И в този случай аз реших да ви покажа един изключително интересен нов филм, който излезе буквално преди месеци. Една истинска история на катастрофата с изхранването на планетата в филма на Фондация Гея и Африканската мрежа за биоразнообразие. Филмът се казва "Семена на свободата" и, както ви казах, излезе на екран преди месеци. Това е документален филм, много сериозен. Историята се разказва, разказвач във филма е лично големия британски актьор Джереми Айронс. Това мисля, че е достатъчно да ви говори за какъв филм става дума. Ще го видим по-късно в това предаване, както и всичко останало след буквално секунди. Уважаеми зрители, както ви казах, ще говорим за... Преди да преминем вече вътре в темата, ние трябва да започнем от един повод, който всъщност ме подсети, тъй като наскоро излезе много интересна информация за тази ГМО царевица, за която ви споменах вече, която предизвиква рак при плъховите. Резултатите от изследването на френски учени отново разгарят дебата за опасността от генно модифицираните продукти. Френски учени от университета в северозападния град Кан откриха огромни тумори, големи колкото топки за пинг-понг у плъхове, хранени с генно модифицирана царевица на американския гигант Монсанто, с което отново разгарят дебата относно опасността от подобни продукти. Това съобщиха едновременно агенциите France Press и Reuters. За пръв път в света можахме да оценим въздействието на пестицид и на ГМО върху организми
и то за много по-дълъг период от време, отколкото са го правили правителствата и производителите. Получените резултати са наистина тревожни. Това е заявил пред пресата ръководителя на проучването, който в момента виждате на екрана си в средата с костюма, който е сред своя екип от учени, и това е Жил Ерик Сералини, професор в университета в Кан. В най-голяма тайна учените изследвали в продължение на 2 години група от 200 опитни плъхове, които били разпределени в 3 групи. В първата гризачите били хранени само с генно модифицирана царевица от вида NK603, при втората група животни били захранвани със същата ГМО царевица, обработвана обаче с пестицида Roundup, един от най-използваните в света. В третата група плъховете били захранвани с обикновена царевица, но също обработена с споменатия пестицид. От опита станало видно, че първият плъх, подхранван с ГМО храна, умира 1 година по-рано от тези, които се хранят с нормална царевица, а женските екземпляри цели 8 месеца още по-рано. На 17-тия месец били наблюдавани 5 пъти повече смъртни случаи при мъжките екземпляри, и то захранвани само с 11%, забележете, генно модифицирана царевица. Колеги, свалете тази изключително грозна снимка. Аз трябва да ви се извиня, драги зрители, трябваше да ви предупредя предварително, но трябваше да ви го покажа, защото човек се уверява само от сериозни аргументи. Ето ви го аргумента, видяхте го на снимката. От изследването проличава, че смъртността при плъховете е между 2 и 3 пъти по-голяма при консумация на ГМО и на ГМО третирани с Roundup. Можем да покажем още веднъж професора Сералини, който казва: наблюдавахме и 2-3 пъти повече тумори при опитните животни, дори и при най-ниски дози на Roundup станахме свидетели на 2 пъти и половина повече тумори на млечните жлези. До сега тестовете на генно модифицирана царевица NK603 бяха правени от производителите само за период от 30 дни. Истинско престъпление извинете ме, че санитарните власти не са изискали по-дълги изследвания за въздействието на ГМО, а вече изминаха 15 години от тяхното пускане на пазара. Това коментира отново изключително възмутен професор Сералини. След тази информация на френския учен, какво последва, уважаеми зрители? Последва това, че според агенция France Press отново, комисията, т.е. агенцията по контрола на храните и на тяхната безопасност в Европейския съюз, при Европейската комисия, какво очаквате? Ами точно това, което очаквате и което аз очаквах. Те са отхвърлили изследването на професор Сералини под благовидния предлог, че докладът не отговаря на приемливи научни стандарти, цитирам ви го точно в кавички, отвратителен канцеларски език. Значи, научното изследване не отговаряло на приемливи научни стандарти. Вследствие на това продължават бюрократите, а дали са само бюрократи, ще говорим след малко, вследствие на това не е възможно да се направят валидни заключения за появата на тумори в тестваните плъхове, заявиха от комисията. Точка. Ето, за това става дума, като казах, че дали са само бюрократи е отделен въпрос. Аз ще продължа мисълта си и по-нататък, за да съм максимално ясен. Говорим за ужасяваща корупция по високите етажи на Европейската комисия. То за това е ставало много пъти дума. Ето сега мисля, че доказателствата са повече от ясни и очевадни. Жестока корупция под натиска на огромните корпорации и сигурно не без някоя и друга благинка. Не без някоя и друга благинка, по същия начин, по който благинки получиха вследствие на всеотдайната си в кавички дейност хора, например, като Меглена Кунева, която до такава степен обслужи банката Париба, че когато напусна комисарския си пост, банката я прибра веднага за член на надзорния, ако се не лъжа, съвет. Ето, с това се занимават европейските комисари, разните им там европейски агенции и прочие. Искате Европа, уважаеми зрители? Ето е Европа. Заповядайте да ви е сладко. Това, разбира се, беше само предисловието към изключително интересната тема, която днес обсъждаме и ще продължаваме да обсъждаме, но преди да продължим с дискусията, в която ще ви включа и вас, зрителите, нека да видим
този документален филм "Семената на свободата", който ви обещах в началото на предаването. Режисьорът да ви помоля да пуснете филма за нашите зрители. Dig your hand in the land and listen to my story. Feel the cotton, wheat and corn, the riches and the glory. Feel the sweat and strain of those who worked before me. Dig your hand down in the land. Само през нашия живот световното земеделие се е променило повече, отколкото през последните 10 000 години. Но както при всяка промяна и тук се проявили конфликт на интереси. Този конфликт е най-очевиден при историята на семената. Във филма ще разгледаме промяната на семената в земеделието и в културата. От свещен, животворен елемент в мощен пазарен продукт, който монополизира световното производство на храна. Конфликтът между земеделието и бизнеса, между знанието и контрола, между истината и пропагандата, лежи в основата на историята на семената. Щом една компания предвижда патент за всяко семенце, тя налага своите ГМО растения, за да измести местните видове, отглеждани от хилядолетия. Не знаем какво има в екосистемата. Не е до изхранването на света, нито до решаване на големи проблеми днес. Това е контрол над хранителния сектор. Историята на семената започва преди хиляди години, когато по земята е имало общности, разпръснати през планини и пустини. По цялата планета се развили много култури, традиции и езици и се приспособили към различните климати и екосистеми. Постепенно отделните общности развили различни идеи, светоглед, ред, обичаи, създавайки голям извор на разнообразие. Днес все още има общности, които ни показват миналото на предците. Всички традиционни култури тръгват от идеята, че най-важната причина да бъдем на Земята е да изиграем своята роля в опазването на разнообразието на живота. Тъй като семената даряват живот, те са в основата на пресъздаването на културата на живота. Вижте обичаите в Индия, в Африка, в Латинска Америка. В центъра са семената. Семената са нашият живот. От тях зависи нашата прехрана. Ние засаждаме семена, за да приветстваме новия живот. Когато едно момче става мъж, ние го обсипваме с семена. А когато някой почине, засаждаме семена на гроба му. Семената служат не само за храна. Те са от духовно значение. Използваме ги в нашите ритуали. Нашите предци са разнообразявали, а с тях и семената и употребата им.
Много преди Дарвин да формулира своята теория за естествения подбор, мъжете и жените по цялата земя вече я прилагали на практика. Сеяли семената, най-приспособени към конкретната среда. И така ставали част от еволюционното развитие. В центъра на развитието били семената, които всяка година били събирани и могли да бъдат съхранявани, споделяни и кръстосвани. Ние сме наследниците на това богато световно биоразнообразие. Гледайки семената и биоразнообразието, все повече си даваме сметка, че нивото на разум на самите семена и на фермерите, които работят с тях, ни е дало не само най-високото ниво на биоразнообразие, но и най-високото качество на храната и нейните съставки. Само един сорт не ни е достатъчен. Ако го загубим, ние също сме загубени. Фермерите искат устойчивост, затова отглеждат семена за смесени площи. Не гледат само едно растение. Културите трябва да са различни, защото климатът се променя. Отглеждат различни култури, защото потребностите от храна са разнообразни. През по-голямата част от историята производството на храна в обществата е насочено към обогатяване на разнообразието. В началото на 20 век земеделието започнало да разчита на технологиите. Това изгонило хората от земята и те отишли в градовете. И традиционните умения и труд постепенно били заменени с машини. А след двете световни войни в Европа, химикалите за военни цели щели да променят облика на земеделието. Светът бил във война. Произвеждали се нови химикали в големи количества. Мирът настъпил и производителите търсили нов пазар за химикалите. С минимални промени експлозивите и нервно-паралитичните вещества били преобразувани в изкуствени торове и пестициди. Така, химическото агрономство достигнало до фермите в цял свят. Днес всичко е различно. Почвата ни има нужда от храна, от разнообразна храна. На нашите бащи не са им трябвали химикали. Използваме много химикали. Нуждата расте и никога не свършва. Щом почвите тук започнаха да ерозират, решихме, че са се пристрастили, че са станали зависими от торовете. Ако една година ползваш изкуствени торове, до година трябва да ги използваш пак. Нямаш избор. Фермите се механизирали, растяла употребата на химикали. Историята на семената също щяла да се промени. Естествените цикли на съхраняване и размяна на семената, в които нямало бизнес интереси, били застрашени от нов пробив в отглеждането на семена. Нови, хибридни семена. Кръстоска между две родителски растения, които през първото поколение давали генетично богати семена, но бързо губили жизненост през втората и третата година. Естественият процес на разпадане на хибридите искал да отнеме правото на фермерите да засаждат повторно семената си. Вместо това, всяка година трябвало да купуват нови семена. Така международните корпорации сложили ръка на печалбите от семената.
През 60-те тези корпорации започнали световно разпространение на семената. Виждайки земеделието като един неразработен и много печеливш пазар, те впрегнали сили, за да приватизират световния добив на храни. Фермерите по цял свят изоставили традиционното земеделие, мечтайки за по-големи добиви, по-малко труд и повече пари. Монокултури, като чай и кафе, заменили местните видове растения. Земеделието, с което се изхранвали местните общности, било заменено от новите монокултури, отглеждани за износ. С нарастването на световния добив, традиционните фермери били изкушени от новата система, макар че производствените им разходи се повишили много, тъй като новите семена, изкуствени торове и пестициди трябвало да се купуват всеки сезон. Разбрали и че техните растения зависят от непредвидимите международни пазари. Фермерите се подвели по практика, която се оказала по-малко устойчива, невъзобновяема, по-скъпа и най-вече унищожителна за тяхното оцеляване. Когато засаждаме от новите семена, можем да ги съдим само един сезон. До година те няма да поникнат. Нашите традиционни растения са добри за ядене, а модерните растения са само за износ. Но не можем да ядем кафе. Какви са последствията от заместването на различните хранителни растения? Само с едно растение, което не става за ядене. Основното е нарастващия корпоративен контрол над хранителната верига. Тоест, шепа хора имат огромно влияние върху отглеждането на реколтата. Традиционната практика за запазване на семената е застрашена и корпоративните печалби са по-важни от възможността на фермерите да изхранват своите общности. Има лоши последствия от тези нови семена. Трябва да ги купуваме. Не можем да ги съхраняваме, защото изгниват. Ако се върнем към старите семена, щяхме да спестим пари. Частиците са свързани заедно в две преплетени вериги, оформяйки структура, като дълга вита стълба. В тази молекула има значително количество жива материя. Тя може да се възпроизвежда, да създава свои копия. От всички молекули, познати на химията, само ДНК и сходните й имат това свойство. Откриването на двойната спирала на ДНК от Уотсън и Крик през 1953 създало условия за бум в развитието на науката. Генното инженерство. Възможността да се внасят гени в различните клетки, организми и видове скоро станала постижима. Възможностите на генното инженерство в земеделието изглеждали безкрайни. По-големи добиви, по-добра устойчивост на суша, по-добър вкус и ускорено озряване. Но тази нова технология е предизвикала разгорещени морални дебати. Междувременно, най-важната роля на новата технология се решавала не на полето, а в съда. Конституцията на САЩ дава на Конгреса правото да приема патентни закони, които дават на собственика дадени права над изобретението. Те включват правото да не позволява на друг да произвежда, ползва или продава изобретението, описано в патента. Законите за интелектуална собственост утвърждават, че патентите могат да се заявяват за доказано нови изобретения. През 1995 Световната търговска организация предложила рязка промяна в международното законодателство. Под натиска на корпорациите, СТО решава, че микроорганизмите и микробиологичните процеси, вече съществуващи в природата, могат да бъдат патентовани.
Така семената могат да бъдат генно модифицирани с определени гени, които да бъдат патентовани като частна собственост. По отношение на семената, този поврат в интелектуалната собственост над всичко живо е най-голямата заплаха за семената на разнообразието, за семената на свободата в ръцете на селените. Година по-късно агрохимическият гигант Монсанто произвежда първото ГМО растение в Америка – соя, устойчива на Раундъп. Скоро се появяват ГМО царевица и рапица. ГМО семената имали само една нова характеристика. Били модифицирани с цел устойчивост на отровата на хербицида Раундъп. Монсанто е първа по продажби на хербициди още от 80-те години. Внасяш ген за устойчивост на хербицид и вече имаш монопол върху химикала и върху семето, което си обвързал с химикала. Те са химическа компания, но произвеждат и семена. Ако контролираш семената, държиш и печалбите от отглеждането на храна. Когато продаваш семена, устойчиви на слаганите пестициди, създаваш монопол. Употребата на пестициди нарасна, а уж ГМО щяха да решат този проблем. 20 години след въвеждането на ГМО все още няма извършени проучвания. Технологията за устойчивост на Раундъп властва на американския ГМО пазар. Историята на семената отново ще се върне в съдебната зала, когато се разкрият истинските последствия от патентните закони. Няма да забравя, когато с жена ми излязохме през тази врата. Жена ми се обърна и каза: моля се на Бог да имам покрив над главата си, когато се приберем до вечера. Бяхме изгубили почти всичко. Бяхме заложили всичко. Много съчувствам на фермерите, които нямаха тази възможност. И загубиха фермите си, а те са стотици. От 50 години канадецът Пърси Шмайзър отглеждал рапица и запазвал семената. През 1998 установили, че в някои семена има гени, устойчиви на Раундъп. Семена, донесени от нивата на съседа или прашец от вятъра или пчелите. Ако това се случи, вече не си собственик на семената си. Според патентния закон, автоматично те вече са на корпорацията. Пърси отива на съд за нарушаване на патентни права. Съдът отхвърля обяснението му, че ГМО замърсяването е случайно. През 2000-та година той е обявен за виновен. Няма данни да сме купували техни семена. Но след като съседът ни ги отглежда и ни е заразил, не трябвало да ги използваме. Трябвало да знаем. Това не е възможно. Рапичното семе, дали био или ГМО, изглежда еднакво, освен ако няма ДНК тест. До днес над 140 американски фермери са осъдени за нарушаване на интелектуалната собственост на семената. Хиляди други са разследвани за тъй нареченото пиратство с семена. За какво са семената? Те се засаждат, увеличават, използват, приспособяват. Точно това не допускат корпорациите. Те продават лицензи за семената, за да се използват семената така, както те имат интерес. Точка. Ако държиш семената, държиш фермерите. Ако държиш фермерите, държиш цялата хранителна система. Ето целта на генното инженерство в земеделието. Днес ГМО пазарът се простира отвъд Северна Америка. Той е в Аржентина, Парагвай, Бразилия, а вече и в Индия. Докато ГМО индустрията твърди, че повишава добива и подобрява живота, все повече фермери разказват за нови, неочаквани проблеми. В индийския щат Гуджарат стотици хиляди фермери, убедени да отглеждат ГМО памук, който сам произвежда пестицид, открили, че с времето вредителите привикват към растението. Появата на тези супер вредители принудили фермерите да използват все по-силни пестициди. Вместо контрол над вредителите и плевелите, имаме супер вредители и супер плевели. Тоест, дори само в областта на контрола над вредителите и плевелите, тази технология не работи.
С нарастващи разходи за семена, изкуствени торове и пестициди, много фермери са въвлечени в спирала на дългове. Разпространението на ГМО памука се свързва с трагично нарастване на самоубийствата сред индийските фермери, например. В Аржентина хиляди дребни земевладелци са принудени да напуснат земята си. Те са по-слаби от високотехнологичните монокултурни ферми. Много традиционни фермери не могат да избегнат хербицида Roundup, донесен от нивите на съседите, и стават свидетели как техните растения и тяхното препитание загиват. А с масовото изселване на фермерите от земите, земеделското биоразнообразие намалява още повече. Традиционните растения са изместени. Употребата на хербициди е скочила многократно. И земеделски знания, научени с толкова труд, биват изместени. Ако няма биоразнообразие, нямаш сигурност, те вървят ръка за ръка. А също осигурява по-добра прехрана, по-добра храна и разделение на труда. Всичко това ще бъде заменено за едно растение. Трябва да си дадем сметка, че разнообразието означава оцеляване. Означава да можеш да продължиш да произвеждаш и да бъдеш фермер. Много е важно да разберем, че без всичко това няма да можем да произвеждаме необходимата храна, ако позволим разнообразието да се унищожи още повече. Зад глобалния натиск за производство на ГМО и разкриването на нови пазари в Африка, Азия и Южна Америка има само едно послание. Как развиващите се страни изнемогват, обедняват и не могат да се изхранят. Но ГМО може да обърне лошия им късмет. Бедните фермери там не работят ефективно. Те имат само стари семена, трябва да станат по-продуктивни и така се решават всички проблеми с глада по света. Това послание не се основава на нито един факт. Загрижени сме за гладуващите в Африка. Загрижени сме за гладуващите в Азия. Нека бъдем обаче откровени. Важни са печалбите и финансовият интерес на тези фирми, а не някакви обществено полезни начинания. Не е заради изхранване на света, нито решаване на нечии големи проблеми. Става дума за контрол над хранителната промишленост. В действителност на фермерите се пречи да притежават собствени семена. И в същото време се унищожава независимото производство на храна. Корпорациите искат контрола над производството на храна да бъде в ръцете на шепа хора. ГМО растенията ни бяха натрапени от агрохимическата индустрия, която има интерес да поддържа продажбите на химикали и пестициди, както и да наложи монопол върху семената. Генното инженерство върви в напълно грешна посока в земеделието. Днес семената и агрохимията са под контрола на шепа фирми. Производителите на хибридни семена Дюпон и Синджента, агрохимическите фирми Байер и BASF и ГМО гигантът Монсанто, в този централизиран кръг са не само печалбите от семената, но и властта да се вземат решения и да се задават приоритетите, които ще определят дневния ред в глобалната земеделска система. В това бъдеще разнообразието от семена и растения ще потъне в историята. На цена, за която тепърва започваме да си даваме сметка. Touch the toil and sorrow in the soil where the greenbacks never grow on what I borrowed. Dig down and tell me where's my seed for tomorrow. Dig your hand
Агрохимическата индустрия твърди, че дребното екологично земеделие е ретроградно и неефективно. Но истината е, че въпреки жестокия натиск върху тях, именно тези фермери хранят 70% от световното население. Това традиционно земеделие използва по-малко земя, по-малко вода и други ресурси. Те отглеждат здравословна, богата храна и поддържат по-голямо растително разнообразие. Те пазят почвите, водите и екосистемите и са доказано по-гъвкави спрямо климатичните промени. Именно такива земеделски практики могат да ни поведат напред към истинска сигурност за храната. Екологичното, локално, биоразнообразно земеделие е това, което в действителност осигурява храна, прехрана, здраве и радост в храненето за малките общности. Трябва ни децентрализирана хранителна система и децентрализирано снабдяване с семена. Независимостта на семената трябва да е основа за хранителната независимост. Не сме изгубили нашите семена. Проблемът е, че намаляват. Все още можем да си ги върнем. Все още са си тук. Ако не използваме този шанс, ще изгубим и семената, и бъдещето. Бъдещето на всички. Бъдещето на децата ни. Фермерите по света се обединяват и работят за независимост на храната. За правото на хората да произвеждат храната си. Когато глеждам нашата местна храна, знам със сигурност, че ще има реколта. Така знам, че децата ми ще бъдат нахранени. Обществото не трябва да подценява своя потенциал. Трябва да го използва. Например, кой би допуснал, че Мърдок би паднал от вълна на недоволство? Мисля, че ако има по-голям обществен дебат за видовете земеделие и практиките и техниките, използвани от тези корпорации, може да постигнем това недоволство и да подобрим дълготрайно системата за хората и планетата. Ако погледнем практиките на предците ни, ще намерим начин да върнем унищоженото. Помните, че при всяко пазаруване избирате система за добив на храна. Купувайте местни, био и сезонни храни, подкрепяйте пазарите и независимите. Повече за хранителната независимост и за движенията и кампаниите на този сайт. Благодаря ви, че отделихте време, за да гледате семената на свободата. Нека посеем семената на промяната, споделяйки този филм. Филмът е на Фондация Гая и Африканската мрежа за биоразнообразие.
Хосе Луценбергер, 1926-2002. 10 години от смъртта на Хосе Луценбергер, баща на бразилското движение за опазване на околната среда, посвещаваме този филм на неговата неизчерпаема отдаденост да докаже, че справедливост и екоравновесие са двете страни на една и съща монета. Просперираща цивилизация може да бъде само тази, която се хармонизира в целостта на живота, като го подхранва, а не унищожава. Хосе Луценбергер. Това беше филма. Надявам се, че научихте доста интересни неща. Например, че твърдението, че ГМО е това, което ще спаси човечеството от гладна смърт, едно човечество, което нараства наистина неимоверно много, което миналата година надхвърли 7 милиарда, просто не е вярно. Вие чухте във филма данните, 70% от прехраната на човечеството продължава да бъде добивана от индивидуални малки фермери и ферми, а не от огромните масиви на Монсанто. Това, уважаеми зрители, е още един от китовете, върху които се крепи съвременната, най-чудовищна в цялата история на планетата измама. Измамата е навсякъде. В 10-та по Рихтер ние сме се занимавали с най-различни нейни аспекти на тази измама. Като се започне от главния кит, а това са банките и банковото лоби, които ни крадат, грабят ни жестоко, поробили са ни с кредитните си окови. Като се мине през политическа фалш на империята САЩ, като се мине сега, както виждате, говорихме за ГМО-тата, за Монсанто, за повреждането на храната, която ядем. Храната, която трябва да ни изхранва, и се стигне, разбира се, не на последно място в никакъв случай, макар че последно нареждам, грозните дела на Big Pharma, на големите фармацевтични компании. Измамата е тотална. Колкото повече възможности има да се здобием с пряка качествена информация, толкова повече от същите възможности се възползват големите транснационални корпорации, водени от банковото лоби, за да мамят, да ни обработват, да ни манипулират. Това е истината. Това беше причината да се спра на тази тема. Няма да ви далече деня, в който ще се заемем и с темата за голямата фарма, Big Pharma. Сега, колеги, изпишете телефоните. Те вече са изписани, уважаеми зрители. Можем да продължим дискусията около ГМО продуктите, включително ГМО продуктите, които са на нашия пазар, за които трябва много да внимаваме, защото вие видяхте в началото това, с което започнахме. А то е, че монсантовци са направили тест само в рамките на 30 дни на прословутата си ГМО царевица. А когато един научен екип се заема с сериозно, дългомесечно изследване, се оказва съвсем друг резултат. Оказва се, че плъховите развиват рак. В същото време няма кой да ни защити. Видяхте в началото и каква е реакцията на Европейската комисия в лицето на нейната агенция за безопасност на храните. А си спомните, правили сме специално предаване по темата за билките. Спомнете си какво направиха те, как се опитаха и в голяма степен успяха да пречупят възможността на хората да се лекуват с алтернативна медицина и най-вече с природосъобразната медицина, каквато представляват билките в различните страни по света. Да видим, имаме ли зрител на телефона, за да се включим. Ало, слушам ви. Добър вечер. Добър вечер. Приятно ми че съм в ефир и много ви благодаря за темата. Тя е изключително актуална, особено за България, тъй като ние сме държавата на духа, духовна страна, древна държава. Много добре си спомням
спомняме как стояхме на стада и как протестирахме, правихме протести, именно защото в България беше почти готово да се направи закон, за да се сеят генно изродените семена на Монсанто в цяла България. Представете си, ако това беше станало в България. Слава Богу, за сега не е станало още. Да, значи България си има приоритети. Един от националните приоритети, които трябва да бъде на България, е биоземеделието. Което, за съжаление, изобщо не е застъпено и това е целенасочен геноцид към българите и към раждаемостта, ако вземем, и към болести, които идват, които сме на първо място по болести и по смъртност и така нататък. Да. Освен това, искам да кажа като заключение, вие не застъпихте крайния финал на тези генно изразени семена. Значи зад кадър Щатите и Монсанто имат предвид, че могат, ако бяха успеят да завладеят целият пазар в света, те можеха по този начин да унищожават цели нации и цели държави, без да се налага с войски да влизат. Защото в тези семена те могат да вкарват и ракови заболявания, могат да вкарват и безплодие в нациите, всичко каквото искат, това могат да направят. Така е, но не само в ГМО. Това е едно от най-големите биологични и психотронни оръжия на 21 век. Ние трябва да се борим и в никакъв случай да не допускаме това да става в България и в планетата Земя. Добре, благодаря ви за това включване. Да чуем, имаме ли друг зрител? Ало, слушам ви. Разпадна се връзката. Ало, слушам ви. Ало? Ало, слушам ви, в ефир сте. Ало, говорете. Не, нямаме връзка с този зрител. Ало, слушам ви. Поздравявам за интересната тема и за смелостта да се докоснете до нея. Искам да попитам следното. Известно ли е, че в България доскоро нямаше нито един човек и лаборатория, която да може да определя ГМО-то? Така. Второ, доскоро имаше само една лаборатория, свързана с ДНК в Академия на науките, сега са, доколко знаят, 3 или 4. Така. Нещо повече, една част от тези експерти са на бургаска територия и би могло да се използват. Нещо трето, което искам да обърна внимание, само преди няколко години, десетки години нека да бъде, хората, които говореха за генно инженерство, такива хвалебствия отправяха, че сега започнаха да говорят за генома, да говорят за това, че не бива повече да се афишират тези и трябва да се тези генно модифицирани храни. Ако не възразяваш като последно, ще ви се обадя, аз се занимавам с наука в най-скоро време в Бургас, за да ви дам конкретни имена на хора, които бихте могли да поканите за едно обсъждане по същество, какво представляват генно модифицираните храни и дали те наистина могат да се изследват. Като контра само, даже това, което може да се прави за нитрати и какво ли не, вече го премахнаха. Има чувство, че хората искат да най-стровят. Благодаря, приятна. Да, благодаря ви аз. Ало, слушам ви. Слушам ви, добър вечер. Ало? Да, говорете, слушам. Добър вечер, господин Фортунов, Станимир Гелимачев. Здравейте, господин Гелимачев. Която засегнахте е доста интересна. Да не забравяме, че една по-голяма част от зеленчуците, които се предлагат на българския пазар, са ГМО. Всички производители от община Любимец, от Харманли, всички ползват хибридни семена. Тоест, това, което на нас не се предлага на пазара, е ГМО. Ето, ще ви дам пример. Наскоро си купих домати, правех трошия от такава шарена трошия. Ами тя мирише на риба. Оттам показва, че всичко това, което не се предлага на пазара, е ГМО. И да не забравяме, от една от големите търговски вериги, няма да я казвам коя е, се предлагат консерви, нос от Румъния месо, мляно месо, където пише, че в продукта съдържа генно модифицирано нечисте. Така че, господин Фортунов, нищо ново по слънцето. Тоест, те ликвидираха нашето селско стопанство, принудиха производителите, хора, които си вадят хляба с това, всяка година да купуват семена. Да не забравяме, че един
хибриди струва от порядъка на 105 лева или някъде 110 лева. Говоря за доматите. Благодаря за внимание. Да, благодаря ви и аз. Ало, слушам ви. Ало? Ало? Добър вечер, слушам ви, в ефир сте. Добър вечер. Господин Футунов, не е ли това новата война срещу човечеството, която се води, и вие знаете много добре за този план Златния милиард, който се осъществява от така наречения нов световен ред. И те знаят много добре, че със сила няма да можат из войни да унищожат човечеството, а това е най-лесният начин, по който ще го унищожат. Бавно, без всякакви войни, без всякакво насилие. За мен това е истината с ГМО-то. Затова е създадено от тези големи корпорации точно по този начин да унищожат човечеството. Забележете, че те всъщност постигат две цели. Една дългосрочна цел, която е някаква стратегия, би могло да смятаме, че е от някого поръчана, да създават проблеми в здравето и в живота на хората, т.е. да требят човечеството, може би, или да ограничават най-малкото раждаемостта му, може би. А от друга страна обаче от това се реализират едни невероятни чудовищни печалби. Това е много съществен момент. Тоест, тези корпорации имат и конкретен оперативен интерес от развитието на тази си дейност. Да, така. Да, благодаря ви. Може ли? Да. Въпрос. Може ли вие да намерите учени и лаборатория, която да вземете проби от различни места на България, да видите дали наистина се използва ГМО в България, понеже знаме, че Монсанто беше стъпил тук в България, сега не знам какво става с него. Едва ли е отстъпил, да. Тук беше и предполагам, че продължава да е тук. Може ли да се направи това, което... Ще видим какво може да се направи, защото тези лаборатории, по принцип, те наистина са няколко. Зависи доколко ще са отзивчиви и доколко можем да разчитаме на резултатите, като се има предвид кой е поръчителя, а това е една медия, известна с... знаем го това. Известна с много неща медия, която просто не се церемони и всичко ще излезе на бял свят. Хората много се страхуват, но аз имам на предвид и имам подобно нещо на ум, да го направя за в бъдеще и да подготвим съответно едно предаване. Това е единственото нещо, с което може да се докаже истина. Да. Наяве. Това е начинът. Така е, съгласен съм. Благодаря ви, идеята. Лека вечер. Ало, слушам ви. Да, добър вечер. Добър вечер. Искам да се свържа с девета сте. Вече сте в ефир. Слушам ви, аз съм водещия. Да, добър вечер. Добър вечер. Да, добър вечер. Да, говорете, слушам ви. Да, слушате ли ме? Обаждам се от село Езерец. Така? Така? И сме собственици на земя. В кооперацията в село Езерец, която има сята царевица, пшеница, дават ни лично ползвани. Дадаха ни царевица, една дребничка, никаква. Искам да се направи проверка каква е тая царевица, която животните въобще не я кусват, не я ядат. Цял ден стои на земята, животните не я ядат. Ето, виждате ли? Да. Не я кусват, животните не я кусват. Искам да се направи проверка на този собственик на тази кооперация, Иван Йорданов, Тюленово кооперацията. Такава царевица не даде, животните не я ядат. Добре. Дава съм един тон царевица, така стои в амбара. Да се накаже този човек, защо е и цяла тая царевица я дава на собствениците. Не я ядат животните. Разбрах ви. Ето го и другия факт, който сега излезе от тази женица, на която аз пълно доверие имам. Това, което чухте в момента, животните не искат да ядат царевицата. Това означава много неща. Разбира се, тя трябва да се изследва. Тя трябва да се даде в някои от тези лаборатории да се изследва, за да се разбере, но самият факт, че животните не искат да ядат, вече е изключително красноречив. Ало, слушам ви. Ало? Да, слушам ви. Ало. Телевизия СКАТ? Да, в предаването сте, в ефир сте, говорете, слушам ви. Добър вечер. Добър вечер. Обажда се Димова от Стара Загора. Така? Искам да ви кажа, че напълно съм сигурна, че на пазара се предлагат плодове и зеленчуци ГМО.
Нали, защо как съдя по това нещо? Когато една ябълка, която ние сме произвели, я отгризнеш, след няколко секунди потъмнява. Така. А ябълка, която си купил от пазара, голяма, почти половин килограм, хубава, красива, може да я нарежеш да стои цял ден и въобще не потъмнява. За мен това е генно-модифицирана храна. Много е логично това, което казвате. Много е логично. Да. Не само ябълки, но и други, нали, плодове. Да, отнася се и за други Благодаря плодове. ви. Благодаря ви аз. Ами, госпожата Димова от Стара Загора ме подсети това, което жена ми вчера сподели. От миналата седмица, по-миналата, остана едно кебабче. Пекахме кебабчета в миналата неделя, мисля, че беше, или миналата събота. И това кебабче остана и някак си не го прибрахме и в хладилника и стоя в една чинийка. И тя ме предупреди специално днес, 7-8 дена по-късно, вкъщи е топло. Няма, казва, да го хвърляш, за да видим до кога ще стои. Вика, изглежда изключително апетитно и не само, че изглежда, но и мирише апетитно. Какво да говорим? Какво има в това кебабче? Оставям на вас да си мислите, да продължим с зрителите. Ало? Разпадна се връзката. Ало, слушам ви. Ало, слушам ви. Слушам ви, говорете. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Да, говорете, в ефир сте. В ефир сте, говорете, слушам ви. Не се получава нещо връзката с този зрител. Ало? Ало, слушам ви. Ало? Добър вечер. Добър вечер. Генетичните семена и... Да, слушам ви, говорите. Добър вечер. Проблема с модифицираните... Проблема с модифицираните семена има и нещо друго. Така? Значи, когато пипат хромозомите на растенията, става така, че те увреждат фактически генетичната памет. Така? Увреждайки генетичната памет, става така, че при последните години виждаме, че силно се променят метеоусловията. Значи при липсата на такава памет, която е заложена като генетична и придобита генетична памет, растението просто то търси в паметта си търси да се справи с условията. Но след като вече е излязена тази верига от ДНК-то, то не може да се справи. И виждаме, че последните 3 години американската зърнопромишлена производство на зърно пада с 20%, с 30% и то продължава да пада. Значи това е ефекта на бумеранга. Значи тези растения, те не могат да се справят с неадекватни условия. Така? И още един път стават зависими всички производители фактически от семената. Да. И се получава на практика така, че или отиваш да си купуваш някакво ново ГМО, или просто фалираш. Да. И това е другия ефект. Също така за соята. Значи соята е доказано, че на планетата могат да консумират не повече от 10% соя. Нормална соя, не ГМО. И то може, примерно, един път седмица. Другите около 30-40% един път в месец. И се оказва, че около 60% могат един път годишно. Или почти не могат да консумират. Така. А при ГМО-то се получава точно това натравяне и затова се получава тези дълги вериги, които се получават органични в ГМО-то, те не се усвояват. Например, когато се хранят с ГМО-то, всички зрителите им е направо впечатление. Питата накрая вие казвате кебабчета. Вътре има соя. Соята вътре е с ГМО. Така. Значи, когато консумираш ГМО-то, първи момент много лекари също има английски комисии, правиха, дори американци направиха една хубава комисика и изследват. Значи, 15 до 30 минути след като човек се нахрани, получава една тежест, отпадналост и защо се получава? Значи ензимите в стомаха започват да действат върху храната. Тоест почва от слюнката. Слюнката почва първото разграждане. Да. Когато отиде в стомаха, добре, но отиде ли вече към тънките черва, се получава ефекта, че се припознава храната като вредител, а не като хранително вещество, като отрова. И оттам вече човек, хемоглобина вече бяга и всичко бяга в организма. И ефекта на бумеранга е това. Единият път за здравето, втория път при тези условия, които вече са
крайно неадекватни, страшно сурови зими, горещо лято, реколтата пада. И нещата виждаме докъде стига. И всички, които използват тези ГМО семена, виждаме, че имат ниски добиви. Значи при тези екстремални условия. По това се личи, че е ГМО. Другото не може да се хване. Добре, благодаря ви много. Беше много ценно това, което ни разказахте. За съжаление, времето ми изтича. Виждам малко по-раничко се опитват да приключат програмата ми, така че трябва да се сбогуваме до другата неделя, когато се надявам да започнем малко по-рано и да завършим малко по-късно, т.е. да влезем в рамките на програмното време на 10-та по Рихтер, която би трябвало да започне в 18:15 и да завърши в 19:30. Благодаря ви, че бяхте с мен тази вечер. Надявам се, че ви беше интересно. Надявам се, че възбудих интерес към темата и че ще внимавате с какво се храните. Поне за сега, единственото, което можем да направим е това. Да внимаваме с какво се храним. Желая ви лека и спорна седмица и една прекрасна вечер в началото на декември. Това беше всичко от мен. Лека вечер!